Единствено доброволческият труд помогна до този момент на бедстващите добричли. Млади хора от структурата на БЧК в Добрич активно оказваха помощ на пострадалите в кризисния център в града. Изключително съм благодарен на младите доброволци за оказаната подкрепа, коментира директорът на областния съвет на БЧК доктор Артюн Еринозов. От първия ден тук са доброволци от Българския младежки червен кръст. Минимум са около 5-6 на смяна, защото ние осигуряваме доброволци от 7-8 сутринта до 12 вечерта. Дори наши доброволци остават малко и до по-късно. Освен тях работят и доброволци от така наречения наш доброволен екип за бедствия, аварии и катастрофи, които са възрастни, над 18 годишна възраст, а имаме и доброволци наречени спонтанни, които са граждани, които имат в момента 2 часа, идват и помагат. Млад доброволец от Добрич с усмивка споделя, че намира време да ходи на училище и да помага на хората. Реших, че няма смисъл да стоя вкъщи пред компютъра, е по-добре да дойда и да помогна на хората. Да раздаваме им храна, тук като дойдат бусове с дарения, ги разтоварваме, сортираме в склада, занимаваме се с децата и така. В милосърдната акция в Добрич се включиха и представители на големи компании, като Lufthansa, например. Честно казано, има чудесно организирана група във Фейсбук, казва се "Да помогнем на Добрич". Очевидно млади момчета се занимават с това, има списъци с хора, кой от какво има нужда, слагат, качват снимки, опитват се да организират дарения. Така че на това попаднахме и все пак сме хора да помогнем. Вчера за 4 часа изнесохме нещо, което е събирано с години. Виждаш хора, които са изгубили всичко. Изхвърлят си сватбените снимки на децата и играчките. Не е приятно.